жената не е наградата в отношенията ти между теб и нея съответно. Преди да продължа напред, казвам се Денис Димов и през последните години успях да помогна не само на себе си да подобря отношенията си с жените, а и на много други мъже, от които някои започнаха да заговарят жени на улиците, други успяха по-скоро, когато влязат в отношения с жена, да успеят да я задържат, трети пък успяха да върнат бившата. Случаите са различни, но откакто нали, съответно разбрах как работят взаимоотношенията с жените, защо се наложи, ами именно защото при мен се получаваше така кофти ситуации. Получаваха се кофти ситуации с жените, не заради тях, а заради моето държание и моят начин на на комуникиране с жените. Именно затова не успявах, просто защото не знаех как работят точно и ясно отношенията между мъже и жени, докато след като разбрах и започнах да споделям тази информация, видях, че и много други мъже успяват да се трансформират към това. Така че между другото и ти, ако имаш конкретен казус с някоя жена, който би искал да и конкретен казус искам да кажа който се повтаря вече с различни жени, по-скоро усещаш, че има нужда от промяна от твоя гледна точка, може да кандидатстваш за разговор с мен от линка, който е под това видео. Ако гледаш от YouTube или ако гледаш от TikTok, същия този линк може да го намериш и горе в биото в профила и да видиш дали си подходящ за разговор. Да се върнем обратно по темата. Какво имам предвид с това, че жената не е наградата в отношенията? Всъщност искам да кажа първо с това да вкарам една нали, така, скоба на цялото нещо. Това не означава, че жената, която е с теб, не е стойностен човек. Това не означава, че тя не е нали, адекватен човек, не означава, че не трябва да уважаваш или каквото те било. По-скоро казвам, че тя не е наградата. И трябва да бягаш с 200 от жени, които така се държат с теб, особено при запознанството, тук говорим, все едно, че те са наградата и ти си този, който трябва да се доказва. Обяснявам веднага защо. Поради проста причина, че когато една жена така, ще дам един пример. Пишеш с някоя жена и стане нещо, примерно заговорите се за книги и ти кажеш, дам някакъв тъп пример, ама ти кажеш коя ти е любимата книга. И тя, и на мене ти печелиш точки за това. Тоест, ти печелиш точки за това, че твоята любима книга е примерно и моята любима книга. Кой реално печели точки? Кога, по-скоро въпрос трябваше да е по-скоро кога се печелят точки? Когато има някакво съревнование, нали така? Тоест, тя по този начин с тези думи накратко ти казва, буквално има още 10 мъже, които ми пишат в момента, само че ти печелиш точки, защото си направил еди какво си. И в това на пръв поглед няма нищо лошо. Нали, като се мислиш, просто пишат ти много мъже, тя просто ти казва, че ти печелиш точки. Супер. Окей. Въпросът обаче е самия факт, че тя ти го казва по този начин, че ти печелиш точки, показва, че тя знае, че понеже нейният външен вид примерно е привлекателен, има някакви мъже, които се борят за нейното внимание по един или друг начин. И тя е наясно и тя така го е приела, че тя е все едно наградата. Къде обаче е проблема? Проблема е, че ти, ако влезеш в отношения с такъв тип жена, ще ти се разкаже играта заради нейния менталитет. Какво имам предвид? Съответно, когато ти знаеш, че си наградата, когато ти си наясно, че така, другите губят, когато спрат отношения с теб. Според тебе, колко вероятно е този човек да успее да прекрати отношенията си с теб? Тоест, въпросната жена. Когато тя е наясно и когато тя така го е приела вече, че тя е наградата и други мъже се борят за нея, вероятността тя утре заради най-малкото нещо да си каже аз ставам и стрелвам, тук аз съм наградата, има още много мъже, които примерно, да бъдат заинтересовани към мен. Така, и на пръв поглед това също е окей. Тоест нещо е издразнило, решил е да се тръгне, окей, супер. Обаче тук идва най-големия проблем и това е нейната натрупана бройка, чисто в отношенията й с мъже. Тоест, жените от този тип, обикновенно, в по-голямата част от жените, остават сами, когато вече така имат горе-долу 2 или 3 варианта. Когато стават по-възрастни, там нали 45 плюс и така нататък, има 2-3 варианта. Единият е да бъдат с мъж, който обикновено е чехъл. Това е някакъв пич, който е така тип лоло, който буквално се върти зад нея, каквото тя каже, нали, няма мъжката енергия в себе си и така нататък. И по този начин, понеже природата не ни е създава така, жената да е мъжествената и водещата, а мъжа да е женствения и да слуша, нейното привличане към него е минимално, поради просто причина, че той няма мъжките качества, няма мъжкия характер. Тя просто е фанала него, просто защото това е единственият мъж, който би играл по свирката. И
Съответно, това е единия вариант, тя да е с такъв тип мъж и другия вариант е също тя да е сама. Просто защото твърде много пъти тази жена е казала: аз съм наградата, ще дойде следващия, аз съм наградата, ще дойде следващия и така нататък и така нататък. И изведнъж се оказва, че тази жена буквално е навъртяла супер много бройки зад гърба си и е дошъл един момент, в който тя удря стената и вече понеже не е на 20, те мъже, които тя харесва, те харесват евентуално по-млади мъже, жени, по-млади жени, като говорим, нали, за необвързаните мъже. И съответно тя усеща, че почва да удрят дъното. Мъжете вече я харесват, но за какво? Само и единствено за секс. Поради проста причина, че вероятността някой да я вземе на сериозно с такъв тип менталитет, нали, съответно, и на тая възраст, и когато се държи така мъжествено, е много по-малък, отколкото ако е млада жена, все още, нали, не е навъртяла 50 бройки за гърба си и също поведението й е женствено. Какво имам предвид? Реално няма нищо лошо човек да има самочувствие, но когато имаш комуникация с една качествена жена и когато това, нали, евентуално прераства в взаимоотношения, тя не се приема като наградата. Тя е наясно, че утре, особено като излезе на улицата, най-вероятно ще има да я заговарят мъже, да й пишат в Инстаграм и така нататък. Само, че тя избира да преглътне егото си, когато стане въпрос за отношенията между нея и теб, и дори тези неща, които я дразнат, или да ги обсъди с теб, или съответно да ги преразгледате, да видите дали има някакъв вариант за разрешение на този проблем, ще говори с теб, ще прояви търпение. Тук говорим за качествената жена, защото именно тази, която се приема за наградата, тя ще стане и ще се тръгне при най-малката трудност от твоите отношения, нали? Просто защото имам пред отношенията между теб и теб, между теб и нея, просто защото тя се приема за наградата и тя знае, че утре ще има мъже. И това е абсолютен факт. Доста дълго време ще има мъже, които да бъдат заинтересовани към нея. Само, че проблема е, че по едно време идват мъже, които са заинтересовани само и единствено за секс. А обикновено жената е заинтересована в огромна част от случаите, огромна част, не естествено всички случаи, но в огромна част от случаите жената е заинтересована главно и единствено към взаимоотношения. Проблема е, че по време идва този момент, тя иска взаимоотношения, но вече е на някаква възраст, която мъжете, които тя, към мъжете, които тя е привлечена, те са привлечени към по-млади жени и такива, които, нали, не са навъртяли 50 бройки за гърба си. Отново казвам, няма нищо лошо, жената да има самочувствие, но ако усетиш някакви такива моменти и такива изказвания от типа, ето, просто давам пример, печелиш точки за това, печелиш точки за онова, това реално тя буквално ти го казва. Освен теб има още 15 мъже, които ми пишат, само че ти печелиш точки. И отново казвам, ако не си така запознат в отношенията с жените и ако не си запознат как работят отношенията, реално това ще прозвучи като нещо позитивно, нали? О, супер, печеля точки. Да, но ако вникнеш малко между редовете, ще разбереш, че тази жена буквално те приема за един от всички кандидати, демек нищо кой знае какво, но дори и да те приеме за кой знае какво и да влезете в отношения, ще ти се разкаже играта поради проста причина, че отново казвам, тези жени доста често са така, доста високомерни, доста, нали, не уважават чак толкова много човека до себе си, по-скоро, нали, слагат себе си на пиедестал, което отново казвам, няма нищо лошо, но когато става въпрос за едни здравословни, нетоксични отношения, то човек като има проблем, няма да стане да си тръгне, а по-скоро ще говори. И тук не говоря, тук всъщност отново казвам, то няма и проблем да станеш и да си тръгнеш. По-скоро такъв тип жена обикновенно става по време на някакви по-възрастни години, така примерно 45-50, осъзнава, че зад гърба си има зверски много бройки, нито една сериозна задържана такава и това, разбира се, в един момент е проблем, поради проста причина, че еволюцията не ни е създала по такъв начин. Не е случайно една жена е най-плодовита на 20, нали, съответно, не е случайно качествената жена обикновено горе-долу около тази възраст се намери мъжът за нея там 20-те и ще продължи с него, дори когато е трудно. А няма просто при най-малката трудност да става да си тръгва и нали, така, да казва, че тя е наградата, защото няма лошо да си вярваш, няма нищо лошо да имаш увереността, но когато става въпрос за отношения, обикновено на теб ти трябва жена, която би била готова, когато, разбира се, ти не е с някакъв изрод, естествено, а да можете да комуникирате като големи хора, кое как може да се промени за ваша полза и за двамата. Това е нещо, което определено ще бъде за теб така една много по-здравословна и една много по-адекватна връзка, отколкото с тази мацка, която, нали, съответно се е взела за наградата, в което, ще го повторя пак, това не означава, че тя не е качествен човек. Това обаче означава, че този тип менталитет
на теб лично ще ти бъркат здравето, ако влезеш в отношения, по-сериозни отношения, разбира се, с такъв тип жена. Това ти го гарантирам. А ако ти искаш да евентуално да изтеглиш къста клечка, действай както искаш. Аз съм тук просто да ти дам моя опит и опита буквално на адски много мъже, с които съм правил консултации и сме разглеждали различните техни истории. Така че, ако ти отново казвам, имаш конкретен казус, който се повтаря така, не само с една жена, но с доста и вече искаш да излезеш от тази ситуация, защото ти е писнало, защото нали, естествено има мъже, които са напълно окей да стоят в тази ситуация, но ти ако искаш да излезеш от тази ситуация, може да кандидатстваш от линка, който е под това видео. Отново казвам, ако гледаш от TikTok, същия този линк е горе в биото в профила. Кандидатствай сега.